Наградите се връчват за пръв път, а целта е да се насърчат фирмите в областта на социалното предприемачество. Има много хора, които си влагат времето, усилията, знанията в това да започнат някаква икономическа дейност, която да се самоиздържа и която да е насочена към хора, които са в затруднено положение. Било хора с увреждания, било изоставени деца или други граждани, които имат нужда от подкрепа. И се оказва, че този бизнес, който е започнал, печалбите, които от него се генерират, голямата част от тях се влагат в съответното предприятие, така че то да може да се поддържа и живот и здраве да разширява услугите си. Ивайло Калфин бе категоричен, че бизнес моделът на социалното предприемачество е жизнен и устойчив, а в доста страни от Европейския съюз то е регламентирано. Според министърът, регламентирането на социалното предприемачество у нас ще даде повече видимост и ще насърчи всеки, който има интерес да се занимава с него.